Така, днес ще говорим за Ruby и неговите особености от гледна точка на сигурността в гледна точка на сигурното писане. Обаче преди Ruby-то има нещо, което не пропуснах да спомена за Python. И то от гледна точка на деплойната на Python Application. В Python, освен интерпретаторите, трябва да имате предвид, че имате и едно нещо, което се нарича Python Virtual Environment, което е много стандартен начин, много разпространен начин за деплойване на апликейшените. Тоест, ако искате да имате Python с библиотека XYZ и друг Python с библиотека XYZ, обаче версия 2 на тези библиотеки, вие може да го имате на една и съща машина, но единственото, което се изисква, е вие да си направите virtual environment, което представлява реално една директория, в която вие си копирате библиотеките. Сега, за да не си гледате на ръка да правите това цялото нещо, имате tool, който ви помага да свършите тази работа. И от гледна точка на сигурността, какво означава това за вас? Ами, вие освен библиотеките, може да имате и Python Virtual Environment с Python 2.7 и в съседната директория Python Virtual Environment с примерно Python 3.5. И просто да сменяте с една команда, от коя директория ви се рънва application. Реално, как работи цялото нещо, но тук си говорим, не знам за другите интерпретатори на Python, говоря за основния интерпретатор на Python, който е писан на C. Той взима environment commandery и базирано на тези environment commandery слага library path, binary path, така нататък, пътища, които се използват от Python интерпретатора тук нататък, за да може да се стартират вашите application. И това, което се случва е, че вие експлуатвате тия промени локално и оттам нататък Python командата ви е Python от този virtual environment, библиотеките са от този virtual environment, абсолютно всяко едно нещо, което изпълнявате е от този virtual environment. Гледна точка на сигурността, какво означава това за вас? Ако системният администратор има Python 2.7, има security vulnerability за Python 2.7, да кажем 3.5, 3.6, няма значение, имате някаква версия Python инсталирана на машината. Системният администратор знае, че има security проблем на съответния Python и това, което прави, отива и сваля апгрейда за съответната версия на Python, апгрейда на Python. Или имаме security проблем с библиотека на Python, системният администратор отива и сменя, апгрейдва библиотеката, която е системно инсталирана на тази операционна система, тази дистрибуция. Обаче, тъй като вие имате virtual environment, реално вашия virtual environment има копия на тази библиотека, има копия на тази динамика. И това, което се получава, е, че въпреки че системният администратор се свършва работа, реално апгрейднал машината и всичко, системният софтуер на операционната система на дистрибуцията ви работи коректно, реално Python, с който работи вашия application, не е апдейтнат. Това е единия security consideration с virtual environment. Той е какво ще стане, поради някаква причина успеете да експлотнете други, т.е. да подмените експлот, промените, които се подават на апликейшън, който се стартира и продадете в ние, говорим си за shared среда, където работят много Python апликейшън и просто подмените environment промените. Можете, ако имате достъп до скрипта, който използва environment промените, реално това може да се случи да накарате след ремонт и старт на апликейшън да се заради вашия апликейшън, с вашите библиотеки и така нататък. Тук говорим за атака на системно ниво, за свързана с интерпретатора. Тоест ще стартира друг интерпретатор изцяло. Логично е да се замислиш тази насока, но много хора изобщо не се замислят за това нещо. И като цяло проблемът е свързан с начина, по който се стартират Python application-ите и как се деплойват най-вече Python application-ите. Много често програмистите казват, ама аз искам да тествам с новата версия на една коя си библиотека. В един момент от времето казват, ама дайте направо да запомням това virtual environment, вижте колко е. Поддръжката на това virtual environment, обаче тогава излиза от пакетната система на дистрибуцията и нямате контрол върху, не знаете коя библиотека е сложена там. Освен ако не ги следите с допълнителен пакет. Има тулове на Python, които ви позволяват това проследяване, но реално много рядко се случва това нещо. Тоест, гледна точка на сигурност, трябва да имате предвид
кой има достъп до скрипта, който ще стартира апликейшън като цяло, има ли някакъв начин това да бъде променено, и второ, дали системния администратор знае, че трябва да апдейтни вашите библиотеки и дали във всичките ви Python virtual environment са апдейтните тези библиотеки, защото може в основния ви Python virtual environment, който като се логвате, не направено логващите с юзера на вашия апликейшън и автоматично се свичва на правилния virtual environment, да, но ако имате 2-3, реално някой трябва да свичне на virtual environment и да апдейтне там, което по някакъв път просто се забравя и е често казус за security проблема в езика. Така, встани от това нещо, сега вече продължаваме с Ruby-то. Така, както и с Python-а, имаме абсолютно същата ситуация с Ruby, имаме много интерпретатори. Под много, тук имаме повече от Python-а, даже не, това е само част от всички възможни. Има още, сигурно, поне 4-5, които съществуват. Мац е автор на Ruby. Той, когато е писал Ruby, има много весело негово изказване. Ако знаете, че Perl съществува, Ruby ще се изглежда по друг начин. За съжаление, Ruby е програмен език, който е много тежко взаимство от Python. Само че се реши да направя по-красив Python, като се премахне едно от основните неща в Python, и то е indentation-а. Тоест, вие сега може да напишете Ruby код, който е индентиран само най-хляво, без никакви интерват, без табове, без нищо не. Това е основното нещо, което са темата. Не, разно други неща допълнително. Но нали, за мен това е нещо, което са махнали с чупи или пълен език. Са направили Ruby. Така, Ruby интерпретатора на Mac е писан на C. След това има JRuby, което е просто възможност да изпълнявате Ruby код в Java интерпретатора, като директно го компайлвате до WR. Така, Rubinus е друга имплементация, която цели малко да се спитъпне Ruby зареждането, защото интерпретатора на Mac очевидно не е най-бързия. След това имаме следващите mRuby. Значи, Ruby, самият интерпретатор, който да си изберете от другите интерпретатори, освен mRuby, са мислени за системи, където нямате много RAM, нямате много CPU и така нататък. mRuby се цели да работи точно на такива системи, където 512 МБ RAM е цялата RAM, която имате на тази машина. И когато това е цялата RAM, пък интерпретатор е 250 МБ, нещата не са много красиви. mRuby е Embedded Ruby, като доколкото знам, последната версия от 2017 година не е за версия 2.5, мисля, че беше 1.9.5 или 2.0, не съм сигурен. Тоест, доста назад от latest версията на Ruby. Опал, от друга страна, някакви хора се реши, че би било изключително удачно да вкараме Ruby в JavaScript. Ще стигнем до JavaScript, накрая ще го оставим, защото там ще бъде много обсуване. За да не се отчаят от мене и от JavaScript, затова го оставим накрая, но някакъв хора се решили, че това ще бъде много яко и се направи, не да може да се екзекютва в JavaScript, се направи преводач от Ruby на JavaScript, което си има бая скрипти проблеми, само като гледате, че е на транскода. Знаете, транслитератката да е много чекара. Транспайер, да. Така, сега Ruby Motion пък е commercially available Ruby интерпретатор, който е писан на Objective-C и основният му плюс е, че ви дава binding към Cocoa Framework. Така че има доста неща. Да, Ruby Motion е по-бързичък се още и от Mats имплементацията. Така че има какво да гледаме. Трябва задължително да знаете, това за този интерпретатор, за който девелопвате, кой е. Тоест, трябва да знаете скриптоблемите на съответния интерпретатор. Зареждането на модулите съответно не е ясно. За Java трябва да знаете по какъв начин това ви повлиява. mRuby трябва да знаете, че това е memory constraint, системи винаги, съответно всяко нещо, което пишете, трябва да внимавате как наследявате неща. Просто няма да имате достатъчно рама в един момент, за да си изпълните и най-прост скрипт, ако объркате някоя просто форча вътре. Така,
За JavaScript, как да ви кажа, аз бих го смятал за insecure by default ситуация и всяко нещо, което напиша вътре, бих се съмнявал изобщо, че ще работи security. И то не заради моя кода ми, за това, което се е получило накрая, библиотеките, които съм инкуднал. Така, как работи Ruby в общи линии, като другите скриптови езици? Имате виртуална машина, която ви почита на скриптовия език, конвъртва го до intermediate layer, който е opcodes, и тези opcodes са architecture independent, т.е. нещо, което е компилирано до opcode на x86 архитектура, на ARM ще работи също без никакъв проблем, стига интерпретатор да може да заради тия opcode. Така, външната част на интерпретатора, аз ще говоря само за C-Ruby, защото не съм работил с JRuby, Rubinius и другите, изобщо не съм ги пипал. Ако искате да се инсталирате допълнителна библиотека, в Ruby библиотеките не се наричат библиотеки, се наричат джемове. Много приятно, имаме си Rubinче, имаме си още едно скъпоценно камъче, си добавяме колкото си искаме скъпоценни камъчета към нашата библиотека. Така, тези джемове могат да се инсталират с командичката джем. Очевидно, джем install, джем remove. И имате още една функционалност, ако сте си инсталирали bundle gem. Имате команда на която може да подадете директно един списък с библиотеките, които джемовете, които искате да инсталирате, той ще се подвижда всичко. Готовото на bundle е, че ще резолне всяки dependency, които имате на библиотеките. Ако знае за как. Т.е. да приемем, че е кадърно написан джема, който се опитва да инсталира. Така. Ето това нещо ще отворим сега. Сега, трябва да имате предвид, че тия джемове се инсталират не тривиално, обаче, освен ако изрично да кажете на джем командата, че искате да имате high security, реално нито един от тия джемове не се проверява дали е подписан. От друга страна пък трябва да имате предвид, че репозиторито за джемовете по принцип не се грижи, т.е. не е реклама, за да може да си публичните вашия джем, няма реклама, вие да го подпишете. Сега, тук трябва да сме fair, няма реклама да подписваме Python модули, няма реклама да подписваме PHP модули, няма реклама да подписваме Perl модули. Т.е. в останалите скриптови езици има същата ситуация, не е много по-зле. От друга страна обаче трябва да се има предвид, че by default изобщо джем командата не се опитва да проверява дали има някакъв подпис на съответния джем. Съответно свалянето, което при няколко години беше изцяло по HTTP, беше проблем. Сега вече всичко е минало по SSL, така че поне това не ви е грижа. Ама от друга страна, точно минава по SSL, обаче джем командата не верифайва сертификата едношто. Освен ако не сложите high security. Мисля, че и на medium security също проверява сертификата. Така, другото, което е важно, когато си създавате вие джем модул, който искате да използвате, принципно е готово да си го подписвате, обаче трябва да кажете, че имате няколко начина за подписване. Тук е показано с SHA-512 как се подписва, а реално имате възможност с OpenPGP да си подпишете джемовете, така че по някой път, за да може да си верифайрите даден джем, първо трябва да сведете друг джем. Това се получава. Защото OpenPGP, за да ви работи джема, който е писан на Ruby, реално трябва първоначално да си сведете и джема за OpenPGP, за да може да си инсталирате за да може да бъде файн да останем. Така че имате малко чикане на тези проблем. Готовото в случая е, че когато използвате на стандартната дистрибуция командите, реално дистрибуцията се е подвижила тя да бъде файн откъде е дошъл соса и билда и подписването на пакетите се е случило от дистрибуцията и вие след това само продължавате да апгрейдите, което е по-приятната ситуация. Така, тук беше за билда. Може да имате повече от един подпис на модул, т.е. може да имате едновременно и SHA-512 и GPG подпис.
Така. И да, това, което имах предвид за OpenPHP-то е, че доста време, не аз доколко знам, поне от 3 години не сам, не е много добра идея да се опитвате да се подписвате OpenPHP с OpenPHP модулите, по една проста причина, че саппорта на много институции е проблематичен. Така. Продължаваме нататък. Сега. Направо ще почна по презентацията. Това е презентацията ни от преди 2 години на Петко. Така, Петко Бълджуков. Така, динамичен език като останалите, object-oriented като Python, т.е. абсолютно всяко едно нещо е обект и трябва да го визирате по-скоро като Python 3, а не като Python 2, т.е. нямаме статични типове дефинирани като type, имате всеки един тип е клас. Това е много готино, обаче, сега тук преди да продължим нататък, искам да обясня няколко важни неща и първото нещо е всяка една променлива, която започва с долъче, е глобална променлива. Така, глобалните променливи са два типа в Ruby. Имате такива, които вие сте дефинирали като глобални променливи, те започват с долъче. Имате системни такива, които са дефинирани, те започват с долъче глобално. Това е само на Ruby езика, глобални променливи. Обаче, имате променливи като долъче въпросителна, която е exit статуса на последната shell команда, която сте изпълнили. И тази е thread global. Какво означава това? Тоест, в текущия thread, това е global променлива, обаче не е global за текущия интерпретатор. Но като имате в текущия интерпретатор глобални променливи, които за всички threadове са еднакви, тази и още няколко такива, мисля, че бяха 7-8 такива, са thread local. Трябва да имате това предвид, защото ако проверявате такива стойности и си мислите, че в съседния thread е същата, еми очевидно не е. Така, тъй като всяко нещо е обект в този език, едно от интересните неща, които може да направите е string равно на 45. Така, string е класът string. Така, и сега като му предефинирате на 42 и от тук нататък си пуснете скрипта, ако някъде използвате string, което е много вероятно, вече няма да ползвате string, ще ползвате 42. Нали string е константа. Защо спози някакво станете с метро, това е състояние? Да, чувам тук някой да се спира, че някакво станете в Ruby. Да, би трябвало да е константа, ама как да кажа, мютабъл е. Защо това е така, не го питайте, не знам. За факт. Не, това нещо не ви бъзикам. Питал съм Митю и Андрю Радев преди да и тази лекция, това така работи, не. Ще щупи езика ми от тук нататък. Това е някои от странните неща. И сега, нека да помислим малко от гледна точка на security-то на цялата работа. Имаме константен клас, константен, кавички клас, който ни дефинира начин на работа на определен тип обекти в Ruby. Ако направя, поред някаква причина имаме code injection в нашия код. С един много малък клас може да рерайтнем цялата тези апликейшн и да кажем, не, string равно на нашия хубав нов клас. От тук нататък, каквото и да повикаме, което е по принцип string обект, вече ще използва нашия нов клас. Много е важно да го имате това предвид и другото нещо, което трябва да имате предвид е от тук нататък думите, т.е. до момента каквото имаме заредено с клас string, не се променя. Тоест, ние не променяме старите обекти, защото се създава реално нов обект клас string и всяко нещо, което създава нов обект, получава нашия нов клас. Старите неща не се щупят. А старите неща ще може да се използва по същия начин, както... До момента, в който не направиш един string равно на друг string, не го провериш и нещата стават с... не сравняваш два различни класа. Ако отновите, ако продължават да се отстаят, ако няма... Да, обаче реално... Ако се опитам, например, на обект в смисъл да стая стринг, да го представя много стран, ще работи или ще се щупи? Ще работи, ако... Значи и съм хубава да стая. Добре. Мисля и изчаявам. Би трябвало да работи, обаче зависи от контекста, в който го сложиш. Да.
Защото ако вече в контекста на новия стринг, реално тебе методът ти, с който ще асайнеш нещото, ще бъде новия метод и изведнъж ще получи новия метод. Контекста. Много важно е. Ето затова много не обичам обжект-ориентед езиците, защото контекстът изведнъж поне е абсолютно цялата програма, за която работите. И това го имаме и да си плюс, но Java във всичките обжект-ориентед езици, в един момент не е да си предефинира нещо е такова. Муцка. Така, сега ще се върнем на презентацията, тъй като в нея има останалите неща. Може да ви, за всеки един обект може да повикаме някакъв метод върху обекта. Имаме някакви градени методи в Ruby, които ни позволяват и built-in методи, които ни позволяват да разберем някакви основни неща. Например, клас ни казва кое какво е. Ето това тук автоматично е станало нашия string клас. Така, има нещо, с което малко трудно свикнах първоначално, като видях Ruby. Защото примерно JavaScript е new, none и null. И трите неща са валидни стойности. Ruby се реши просто да стане new, нали, за да сме сигурни, че това е недефиниран обект. Обаче този недефиниран обект има дефиниция за клас. Което е също... Да, е странно, е. Хем не е дефиниран, хем има клас, който дефинира, че това не е дефиниран обект. Така. Продължаваме нататък. Променливите, глобалните променливи са с долъч отпреде, това ги различава. Това долъч е тотално бях задавал, защото повечето време реално вие работите с променлива, която е по този тип. Тоест, пишете си името на променливата без долъче и асайнате стойност. Така, съответно, ако е с долъче, трябва да имате преди, че това е глобална променлива. Сега същото нещо тук... Всяка една променлива, която започва с главна буква, без значение, би трябвало да е константа в Ruby. Не, би трябвало да е константа, но както разбрахме, константите не са това, което си мислите. Така, сега имате инстанция на съответната променлива, имате инстанция на даден клас, който имате вътре в Ruby. Сега няма да задълбавам в тия неща, ще си разгледате тази документация къде тук. Когато използвате, не, трябва да внимавате да не ползвате глобални променливи. Това е правило, по принцип, което би следвало да спазвате с всеки един програмен език, без изключение. Но пък в някои скриптови езици, много интересно, когато излезете out of scope, променливата ви автоматично може да се дестройва. Напълно е така и на PHP мисля, че го направиха в седмицата да е така, т.е. когато променливата ви излезе out of scope да не съществува, и тя не се референсва повече от нищо, реално тя автоматично да се почисти. При Ruby имате глобални променливи, които са, казах два типа, такива, които вие сте дефинирали и такива, които имате от интерпретатора, т.е. когато сте си билдвали в сито вътре в интерпретатора или в JRuby2 или в mRuby2, имате някакви built-in променливи. Тези променливи са важните за вас променливи. Те са като на PHP-то PHP in setting. Това са важни глобални променливи. С малко ще си поговорим за една такава. Така, това тук не е важно, това... Тя са вече... Тъй като нямам идея да ви разказвам как работи Ruby, какви проблеми има с него, искам да скокнем нататък с... Така, ето тук. Да. В 2.2, след 2.0, реално, всичките променливи започват да се освобождават динамично от garbage колектора, защото това е важно за вас, защото ползвате по-стара версия, което не би следвало да ползвате по-стара Ruby. По-скоро би следвало да ползвате 2.5. Но ако ползвате по-стара Ruby, което е възможно в някакви production environment, където не е било възможно да се апгрейдите, трябва да знаете, че променливите ви остават, имате memory leak, всеки път, когато ви се екзекютват скриптовете, реално остава в паметта на интерпретатора.
Тъй като нещата в паметта на интерпретатора ви, е много важно, че вие работите в контекста на този интерпретатор, гледна точка на процеса, нали, под Linux, под Unix. Това означава, че този скрипт реално може да чете стара памет. Защото той може да чете всяка една memory клетка, всеки един memory page, алокиран за интерпретатор. Така. Да, предполагането на паметта мисля, че е логично. Вече имате този memory leak. Един от интересните казуси е, че всяка една променлива може да измените типа on the fly. Не, защото тя не е променлива, тя е обект. И този обект просто може да го... Не, може да го направите много. И всеки път, когато му направите някакъв асайнмент и вече новия асайнмент е от друг тип обект, от друг тип клас, реално тази нова променлива, която е използвате реално като поинтът само към съответния клас, изведнъж просто поинтва към нов тип клас. Което си е интересен казус. Имате абсолютно същия казус и в Python, реално. Просто не съм усетил да го кажа. Така, сега. Значи, eval и evil в почти всички скриптови езици. С изключение на Perl, където се използва, за да можете да гарантирате, че може да хендълнете някакви определени грешки. Обаче в останалите, евалюирането на външен код вътре в вашия апликейшън, по принцип не би следвало да е коректен начин на работа. С изключение на модули, като предния път за Python ви говори за Marshall, за YAML, за JSON и там ви казах за методите load, които са доста опасни, защото зареждат някакви данни и реално от тях може да инстанцирате обекти вътре в програмата ви. Ами имате абсолютно същия казус в Ruby. Не, просто различни имена на методите. Така. Сега, нещо интересно е, че за всеки един обект имате private method, един много неприятен send, който може да го извикате от всякъде, което е много странно, не още беше private number. За всеки един обект може да изпратите send и той дори да няма дефиниция за това нещо, той ще файлне, което е малко неприятно, т.е. вие си дефинирате един обект, вие не сте дефинирали send там, като метод и имате send. Това са някакви конструктори на езика, които много странно не се виждат тривиално в документацията на езика и помеждуто и в повечето книги не са упоменати като проблем, по-скоро като як фичър. Това як фичър може много неприятно да ви ухапе някъде из кола. Така, проблема на това нещо е, че реално ако можете по някакъв начин да референсните обекта с данни от потребителя, които не са санитайзни и почистени, реално в общи линии вие имате код, който не сте видели с контрол параметри, които не знаете. И интересното е, че сенда е вариантваше код, ако не се лъжа. Ще погледна малко по-нататък, да го имам някъде с линковете, които съм отворил. Което е драма, защото ако е вариантваше код, означава, че правиш код екзекюшън. Мисля, че точно със сенд беше един от експлойтите за другия вариант, ще ви го съзнавам. Така, продължаваме нататък. Стандартните неща, System Exec, Syscalls, проблематични начините, по които може да екзекютвате Shell, тук са 5, като предпоръчително е да не ползвате процент Хикс. Това му прочето днес, даже не знаех, че е предпоръчително, но се оказа, че Рождан Бачов, нашия готин пич, който е водил на Ruby курс тук, е реално автора на Ruby Style Guide. И той е написал, че там в Ruby не трябва да ползваме Хикс. Щото той го е написал, значи не трябва да ползвам Хикс. Окей. Противоположно на повечето други скриптоезици, тук се предпоръчва да се използва навсякъде, да се използват бактикчета.
И ако трябва да вземете резултата, т.е. exit кода на shell командата, да използвате долачева относителна, която казахме, че е thread global parameter. Така, параметрите на тия неща в никакъв случай не трябва да са под контрол на потребителя никога. Така, значи, по принцип е така също не се прави. Това е реално, давате параметрите, които са дошли от Web Application, ако приемем, че това е Rails, за по-лесно. Параметрите, които са ви дошли от Web Application, там имате дали в GET или в POST няма голямо значение, имате параметър файл и каквото има записано вътре, го подавате тук. Съвсем спокойно тук може да пише какво беше do not preserve root и slash. Така че и да затриете цялата операционна система. Така, exec директно на някаква команда подадена от юзера, не, обично е, че не искаме да го правим. Би трябвало вече за другите езици да, да ви е станало ясно. Не искате да правите и другия, не си пак тикчета директно подавате някакъв параметър. Тия неща всичките би трябвало по някакъв начин да сте ги валидирали. Ще говорим за това събърничко. Най-добре е, по принцип, така както видяхте на първо на Python, на системните команди имаше вариант вие да подавате масив дикшенери с параметрите, които искате да подадете на шела. И то знае, че това са ви командите точно. Тук не е абсолютно същото. Имате възможност да направите подобно нещо, но го правите с типа по-скоро printf, printf style. Ще го видим с пъничко. Така, сега, ето ви тук съвсем спокойно, after vessel open random file. Това по между другото е валидна атака, мисля, че даже преди 4 месеца има една, ще ви покажа от репозитори тук, която беше open after vessel, такава безводна атака, където може да се отвори всеки един върват readable файл на операционната система, просто защото някой е написал така пътя. Сега трябва да разберете, че в двойни кавички, каквото сложите в Ruby, то се интерполира. Какво означава да се интерполира? Ами това означава, че тази променлива е тук и така, се подменя с стойността, която е подадена, нейната стойност, не е просто текста, парам се или какво си. Ако сложите единични кавички, текста не се интерполира. Това важи и за Perl и за PHP, не важи за Python. Това е важната разлика. Виждате ли как са убили някои хубави неща на езика? Така, тук в еднични кавички е сложен правилния name. С еднични кавички, реално това е пътя, който сте искали да прочетете. Така, начинът, по който тук би трябвало да го направите това нещо, не знам дали Петко го беше написал, само да видим, не го е написал. Въпросително и след това процент, проценти беше на Ruby. Тя ще съм го записала. Добре, ще погледнем след малко. Някъде из линковете, където съм се отворил, го имам, ще го видим това нещо. Какво беше видеята, че в стринга тук, стринга скотаете с единични кавички и слагате въпросителна там. И ще видим просто как въпросителната се подменя с съответния параметър, който вие слагате. Сега, параметър обаче отново трябва да имате предвид, че трябва да е санитайзен. Тоест, това тук не ви помага тип SQL protection, не, protection за SQL injection, така както го видяхме с prepared statements. Това просто ви дава възможност да изнесете променливата отвънка и да направите проверка. Така, имате доста ситуации, където правите операции с файлове или с мрежа. И това са само някои от модулите, които е изредил Петко тук. Има много модули, които работят с файлове и мрежа. Това е основната е работа, която пишем някакъв програмен език. Така че вероятността за експлоатейшън е много голяма, ако пак не валидираме импута. И като стигнахме да си говорим за валидиране на импута, реглядната излези в Ruby са и бама си майка. Значи, във всички други имплементации на реглядни излези, когато започвате начало на string, низ, вие ни дума, т.е. ако искате да кажете, искам да използвам само първата дума, да мачна началото и края на първата дума, може да използвате
не чакате долъчето, не чакате за начало, долъчето за края. И това, ако го сложите в една група, разбирайте в обикновени скоби, това ще бъде тази дума, нали, по този начин. Ще може да го направите така. Ами в Ruby тези две неща не са валидни. И ако искате начало и край, трябва началото да използвате backslash r и за край backslash главно r, а за край backslash малко z. Поне малко логика не ще взете да бъдат валидни с стара. Сега трябва да имате преди, че малко е различно нещо. Не го помня на Исус какво беше, но е различно. И главно z също е различно. Тоест комбинацията е велика. Това са неща, които са много специфични за езика, обаче трябва да ги имаме преди това. Тоест, по принцип, Ruby мачва цял ред. И в този ред може да мачвате каквото си искате, да мачва целия ред, new line character. Проблема на това нещо обаче е, че ако направите следното нещо, вие си мачвате до края долъче, вие мачвате до new line character. Тук говорим, не ползвате Z-та, ползвате долъче. Ще мачвате до new line character и аз този стринг, дето го подавам, просто ще изсъпна в него new line character и след това ще изсъпна това, което аз искам да се сложи. Това, което вие ще мачвате, ще бъде до new line character, с което ще ми валидирате, че това е валиден стринг. Останалата част ще си ми прекопирате нататък и аз този стринг ще съм го оставил, лошите неща, които съм сложил вътре, ще се останат и ще бъдат валидирани коректно. Това е проблем, особено за хора, които пишат на повече от един програмен език. Аз първия път, като го настъпах това нещо, писах доста security неприятен код, свързан с SSH на Puppet и това беше много неприятно хапване на бриза. Тук даваме примера просто с това нещо. Не е очаквания резултат. Да, за по-старата версия на Ruby, аз съм също в 2.5 да не е махнато това нещо, но до 2.2 със сигурност имате Global Interpreter Logic. Какво означава това? Ами, реално всичките ви трендове са по принцип конкурентни до момента, в който не трябва да пипат нещо, като например глобалното меню. Когато реално ако 5 треда се компитват за тази глобалното меню да я променят, имате много голям contention, върху е тази глобална променлива и нямате възможност да избягате от това нещо. Тоест, кода ви изведнъж става single thread, с перформанса на single thread, всеки път, когато хитвате глобалната променлива. Проблема освен това е, че ако имаше още един проблем с класовете, ще ви излъжа, основният проблем тук е перформанс. Какво означава това? Ами, вие за да можете да добиете по-голям перформанс, вместо да пускате един application server с много тредове, сега трябва да пускате multiple application server, само заради този global interpreter log. Тоест, ако имате, да кажем, 20 CPU-та и сте си сложили 20 треда на application server, предсакаме с към гледна точка на това, че вероятността да използвате 20 треда паралелно е малка, в зависимост от коновите, но да кажем, че general case е малка. Така че, ако искате да добавите перформанс, ще трябва да пуснете примерно от 10 успяват да работят паралелно от първия application server, да пуснете втори инстанс на application server с същия софтуер, което води който апгрейд. Първи апгрейд, втори апгрейд, въобще други operational issues. Така, значи, стандартният интерпретатор е писан на C. Абсолютно всичко, което вече сме си говорили за C, въжи за този интерпретатор. Имате джемове, които... Не джемове, извинете. Имате функционалности на езика, които се компилират по време на компилирането на вашия интерпретатор, които са външни по принцип за езика и може да се добавите такива. Освен това, странно, много хора, които пишат на Ruby, взимат такива външни функционалности, писани на си, и директно си ги купим до source code, без да разбират не как се пише на си. В принцип не е без да могат да направят audit, без да имате подпис на този код и така нататък някакви си. Просто го инкрутват това парче код в Ruby интерпретатора и билдват се Ruby интерпретатора и вие не знаете с по-точно на този.
Има такива неща, просто са някакви хакове за перформанс на Ruby. Имайте го предвид. Rubinius писан на C, на C++, да, имате там пък ситуацията с C++ кода. За там, доколкото знам, няма такива външни C++ модули, не да го наречене. Външен C++ код, който ви добавяте към основния интерпретатор. Обаче трябва да имате предвид, че Rubinius пък, тъй като е друга имплементация. Тук, за разлика от другите езици, като Perl, PHP, Python, които имат формална дефиниция какво точно представлява този програмен език, имат спецификация някаква много ясна, как точно се пацва по принцип техния програмен език като код. Ruby няма много така ясна спецификация кое какво, как точно се пацва. Това е тази причина, различните интерпретации могат малко да кажем, нека кажем така, да имат свобода на интерпретация на кода. И от тук, ако не работите с намат интерпретатора, покажете се да прочетете за нестандартните фичери на съответния интерпретатор, който използвате, за да не настъпите някоя мутика, много неприятно в последващ момент, като не поедете. Така. Това е, важи за абсолютно всички програмни езици, за които си говорихме. Ruby не е по-дно далеч, просто имате... Това най-лесно се показва с... Ето и този линк е тук, така си купина за програмерия. Да, този линк е. Само да оправим това, да се вижда по-ясно. Сега ще ви покажа. Ruby Advisory Database е това репозитори, Security Advisory Database. Тук е. Така. Значи, това всичкото, надолу има още, са Ruby джемове, които са имали проблеми със сигурността по някакво време. Сега, аз бях скромен надолу. Някои не са много нови. Има някои от преди 8 месеца апдейтвани неща. Чакайте, имаше един тук от 4 месеца, искам да погледам. Не този, къде беше? Не. Аз това се запавтвам вънсо. Един. И си го бях поставил отворен, няма го взел. Да, няма значение, ще цъкна на кой да е тук. Така. Проблема на повечето от тия джемове е, че се пишат от други програмисти. Така, значи, не се обиждайте, обаче има да следния казус. Скриптовите езици са писани, за да могат да улеснят хората да пишат програми. Обаче, с улеснението, отваря вратата на много хора, които, да кажем, разбират по-малко от компютрите като цяло. И с това си недоразбиране на нещата, по някой път правят нещата да работят и те работят и да са лесни за тях. И други хора виждат, че това е лесно, със същия момент е хора, и взимат това лесничко нещо и се отварят в своя по-голям проект. В един момент от времето, някакви трети хора, които вече разбират много повече, обаче виждат, че тук виждате ли това голямо комьюнити използва ето джем, да, и аз да се използвам от него, го включвам без изобщо да го мисля, защото има и това голямо комьюнити за цели, че не дете го ползва това нещо. И една година по-късно в работата на този софтуер, изведнъж се отказва, че някой не е да скрити проблема. Някой основно модул, че не е ползва много от тия кода. И изведнъж много апликейшени биват компрометирани през този модул.
И тъй като това не е, не, това е тренд, и този тренд го има за Ruby, има го за Python, доста по-малко, но се е случвало. За Perl също се е случвало, но е също много по-рядко. За PHP много често се е случвало. Ruby, PHP, често не се случват такива неща. Node.js също. Сега забележете, това са трите езика, които най-лесно се учат. Точно оттам идва проблема, че хората, ето лесно са го научили, те не сега да прочитат реално интерналност на езика, да се запознаят вътрешността, как работи, как го напишем си пива това. Те си свършват работа, работят добре, изведнъж презентират на една конференция, той е як модул, почват да го ползват някакви хора, докато не дойде байван с пушката и не застеля всички. Тук има събрана доста голяма колекция на модули. Това не е пълна колекция, т.е. вие би следвало да се следите за модулите, които използвате, дали има CV-те излезе за тях. Но готово, което тук има повече допълнителен description и освен това се тества до кои версии имате проблем. Приятно е, защото вие може да знаете къде е проблема, но освен това имате директно линк до фикса, което също ви улеснява, ако трябва да промените само в вашия application, т.е. не искате глобално да промените модула, джема, искате само вътре за вашия диплома да го използвате, можете да си сложите да си свалите този патч. Това е съвсем валиден казус. И това репозитори, RubySec, аз съм го сложил в... да. Сложил съм го тук в lecture notes за тази лекция. Разгледайте го, има доста неща там, точно като адвайзерите, които ви дават възможност да нека си дъпнете това GitHub репо, реално можете да се направите GitGrep, да видите съответните неща, дали, които ползвате, дали са върнали, което за мен е голям плюс и с малко езици имате подобни неща, които са направени. Така, имате някакви допълнителни скрипчета тук за улеснения, тестове с Travis и така нататък. Да, как го пропуснах, Рик? Спънчвам се него. Само да си продължим, тук имаше нещо друго да се каже. Така. Кръвнене, тържко беше да не. Добре. Включваме с тази презентация и минаваме вече нататък по отсъм ще отворим тук. Сега. Упс, първо насам тогава. Да, сега Ruby като програмен език рядко се ползва директно. Какво имам предвид? Ами, Ruby като програмен език се ползва като основа, примерно на един DSL, който ползват Puppet, примерно. И там се пише отново на Ruby, но с DSL синтаксиса на Puppet. В повечето случаи, когато пишете някакъв application, той ще бъде с някакъв фреймворк на Ruby. Няма го ползвате директно. И Ruby стана така много интересен и известен език с Rails фреймворка. И реално, повечето хора, които се запознават с Ruby, първоначално чуват за Ruby on Rails. Е това... секунда надолу да скрола. Е това съкръщение Roller. Така, Ruby on Rails е много мощен и приятен web framework за създаване на сайтчета. И тъй като Ruby най-вече за web се ползва, това означава, че почти всичко, което се сещате, по-голямо е сигурно писано на Rails. Другия фреймворк, който много често също се ползва, който е по-така lightweight, не за по-малки сайтчета, е Sinatra. Съответно, вие трябва да знаете не само проблемите на другия, ами проблемите на съответния ви фреймворк. Фреймворците ви инкулдват допълнителни неща, като например Ruby като object-oriented език, повечето програмисти там изобщо не се задължават да знаят какво точно е база данни и как тя точно работи. Гледна точка на това, че имат ORM, Active Record, който не се грижи, ORM се казва Active Record,
който се грижи да мапва обектите директно към базата данни и имате методи като find, find in type и така нататък, които ви генерират селектите без вие да пишете какъвто и да е SQL. Което е готово, но сега ще разгледаме някакви неща свързани с това вече. Така, ще разгледаме и това Secure Rails, т.е. затова съм сложил и този линк тук. Ще върна малко повече документация в този файл до вечера. Малко повече текст да обяснявам какво е. Този линк тук е с информация за security подвели на Rails. Защо няма да го прегледаме целия сега? Защото повечето от тези security неща, за които там ще ви говоря, са част от следващите лекции, които са свързани с web security. Какво е XSS, какво е CSRF, така нататък. Има някакви неща, които ви трябва да знаете, сешени глупости, които ще ви разкажа допълнително. Но има някакви неща, които ще разгледаме днес, които са по-свързани с езика и как той работи. И сега, едно от нещата, които ще разгледаме е Mass Assignment. Това е нещо много приятно в Rubrik, с идеята вие да имате един обект, който има, да го наречем, 4 филда. И сега искате да направите нов обект и да копирате тия 4 филда. Представете си обаче, че вие си направите един обект и той вместо да има 4 филда, има попълнени само 2 филда. И вие направите това нещо, ето къде е така, създавате си нов обект, който да ви е с параметрите, които са подадени от потребителя. Интересното е, че можете да асайнете сега не само това, което е подадено от потребителя, но той може да се екстендне това нещо с допълнителни параметри, като например да каже искам да сетна името и админ, че е равна. Т.е. вашия обект няма сетнат админ изобщо в момента, обаче вие можете да го добавите. Идеята е да можете лесно да копирате обекти от един към друг, което не улеснява работа, но има този security проблем, който е асайнването на неща, които по принцип не би трябвало да имате. Тоест, тук, ако вие не санитайзвате, т.е. не проверявате дали в обекта, който имате е само името, имате само name, а нямате никакви други параметри, ако не го проверявате това нещо, изведнъж потребителят може да добави каквото си той си пожелая. Фреймворка да ви го кръмвътне до нещо, което може да се върне като обект и реално да получите ето е тази ситуация, където да се сетнете сами админ флага при подаването на юзернейм, което е много странно. Така, protection в Rails, доколкото знам това е променлива само на Rails, не и на Ruby. Можете да го кажете кой параметър трябва да е достъпен при този асайнмент, който правите и вие казвате, това трябва да ми е само name. И тогава, ако имате админ, той ще бъде десегарен. Което е вече по-смислена ситуация. Аз лично бих ви казал, вземете си направите един метод, дето проверява какво точно е подадено, преди изобщо да го копирате. Това е като дадени нататък, да бъде здравата. Така, следващото нещо, което ще разгледаме е Tainted Mode. Казва се, че Ruby има Tainted Mode. Има много добър Tainted Mode. Ruby програмистите от друга страна, ето е това issue, ще говорим ето така, което също Митю ми го даде днеска, като си говорихме за Tainted Mode. И мен ма шашна. Така, сега ще ви обясня първо... Къде? Значи, казва се следния. Имате една променлива глобална, която се казва Safe, която има 5 стойности. 0, 1, 2, 3, 4. Като 4 е брутално, че след мъничко ще ги разгледа, ще отворя един към да го види. И те казват, той има само една програма, да един application, дето ползва Safe равно на 4, ще го разкарва. Safe равно на 4 е sandboxing, е максимум tainted mode, който имат. Те казват, да ще го разкарваме. И до там някакси, окей, смислено, този коментар тук на това ме разбирате, това е от 5 години това нещо.
Другите данистите смятат, че това дето се са опитали да го изкопират от пъл, защото са го копирали от там някаква идея, явно не са ползвали. Припомням, че тези технологи на пъл, идеята му беше всякакви външни данни, докато те бъдат валидирани от някакъв регулярен израз, те не се смятат за валидни данни и не може да ги ползвате в unsafe функции. Въобще, почти не може да използвате тези данни. В Ruby имате същата функционалност, която има обаче различни нива. Нека да разгледаме нивата сега. Между другото, ако тръгнете да търсите за Ruby Taint, е това линк от Ruby документацията, може би ще излезе на трета четвърта страница. Не е много ясно защо така се получава. Така, отиваме надолу на табличката. Можете, дефолтното мисля, че е сейф 0. Не съм сигурен, ще го проверим след малко, ако искате моят компютър, но сейф 0 нямате никакво чек. При сейф 1 нямате възможност да ползвате променливи, които имат данни, които не са проверени. В функции, които може би ще бъдат dangerous. Може би. Сега тук списъка не е много ясен, т.е. документацията няма никакъв. Кои са тия dangerous функции? Просто се казва, че няма да го пращате нататък. Аз тук асумвам, което много грешно може да бъде моя assumption, че това са неща, които са стрингови операции, но отдолу гледаме си exploitation. И това са unsafe неща. Така. След това имаме това нещо, което е смислен protection, между другото, да е може да отваряте global writable файл. Защо е смислен protection? Защото по принцип, ако е global writable, означава, че всеки един на тази машина може да запише някакви данни вътре, които са грешни. До тук вече са смислената част на това нещо. Защо е безмислено? Защото реално вие би следвало всяко нещо, което прочитате от този файл, да го верифицирате. Всяко нещо, което прочитате от това, би трябвало да на taint не вашата променлива, не вашата обект и вие от тук нататък да работите, да знаете, че taintът и да го верифайте. Тоест това тук е малко безмислено се получава. Така, това с всеки друг обект да се смята, че е taintът, е друго пък идеята е, че новия обект, който току-що сме инстанцирали, трябва да направим някакъв formal verification. Това нещо ще забави драстично каквато е програма да имате, защото всяка инстанциране ще ми дава пълната проверка, което ще забави наистина много зле нещата ни с тройката. И 4, очевидно, идеята им е тук да направят sandbox режим, при който Ruby интерпретатора ви работи в субпроцеси, отделно от останалите, за да може да сте сигурни, че апликейшена ще работи добре. Очевидно, при 5 години това не съществува. От 5 години никой не е апдейтнал тази документация. Документацията в момента е от... се прегледава в 2.5, е същата. Този линк, който се извадил тук, не е с версията, но ако отидете на код 2.5.0, ще видите, че е същата документация. До тук с информацията. А да, the default value is 0. Така... Ако искате да дадем 10 минути почивка и да продължим пак, окей? Okay?